Привет хора, аз съм Кристиан и днес играя в един руски сервер и трябва да направим пушка. Значи ще ми трябват не глина, сив клей, и кварц. Не мога да строя хубаво, така че не знам какво ще се получи. И дълго съм прав, че трябва да е пушка. Напред ми трябва да дървен. Нещо някакво светло кафяво. Това е сиво. Кафяво. Не, само е така. Това ще е двуцевка. Тук отдолу спусък. Не, ще направя 3 блокчета, че да сложа среден спусък. Ще изглежда доста смешно. Така. Така ли изглежда? Окей, сега. Нещо неправилно съм направил. Да. Горе обикновено така имат метал. Много път разбира. Тук ще направя малко по-високо и тук ще го направим черно. Обсидиан. Нямам си и идея как да я направя. Ще изглежда доста смешно. Така, няколко реда. Тук също кафево трябва да бъде. Ужас. Ужасна пушка. Може да прилича на уния оръжията, където мятат харпуни. Чакай, толкова направя. Това какво е? Пушка трябваше да направиш. Ще успея ли да го видя? Добре, не мога нищо да видя. Там пише пушка, не кола. Нищо. Току-що се усетих, че му трябва повече място за спусък. Да си вкара пръста човек. Ще мога блокчета напред. Нямам си идея как
може да изглежда пушката в Майнкрафт. Но тя ще поставя отделно. Колко? 4 секунди. Моята двуцевка е готова. Сега ако намеря как да сложа тук един ефект. Не. Е така, огън. Точно на време сложих огъня. Това е танк, мисля. Но аз мисля, че трябваше да направим пушка. И всички са... Уй, това как се чува. Бати, якото уръдие. На това ще му дам... Това се чува много силно. Тук може да направиш червено, все едно има гюле. Че беше много яко. Ето я и моята пушка. Я чакай. Ето един с жълто, един с червено, един с зелено. Добре. Харесаха пушката ми. Това са две топче. Така ще ми да. Стреляш. Това трябва да е фитила, това копчето за изстрелване. Гати топа! Но... Иначе ще да видим. Ще се съгласим на другите. Това е яко. Човека знае как се строи. Това как пищи. Там може да бъде. Това ще коем с него. Добре, як ефект му е сложил. Сега едно го изстрелва. Не, така. Ще съм щедър. Срещу това. Разбира се, това ще е победител. Аз съм на 12-то място. Не. Аз съм на 5-то място. Вау. Супер. Добре, ще изиграем още една. Да почнем бързо. Да, ще почнем скоро. Ако влязат няколко човека. И тут. И ще джопи. Добре, това първото го познах, че е пушка. Почти да. Вижте колко съм слаб на джампа е сега. Вау, как мисля си? И ето. Почваме сега 5, 4, 3, 2, 1, 0. Сега баскетболната бухалка. Значи, тя от дърво, малко вълна ще сложиме и нагоре ще бъде малко по-тъмно дърво. Така. Мисля, че е баскетболна бухалка. Не. Баскетболен матч. Подът ще бъде дървен. Бяло. Така бяла вода.
Сериозно ли? Една спалната. Една бяла линия. Опа, не сняг. Желязо. Паяжина. Геоградската. Се няма да намеря геоградската ли? Ето. Така, сега е тук. Баскетболен кош. Мисля, че баскетболен матч. Никой не може да направи по-добре от нас. Тук сега. Коша. Опа. Опс. Сега ще направим същия. Точно е с основа под земята. Отмуча. Така. Все. Ой. Два страни. Колко нагоре? 4. 4. Не съм много добър в строенето. Не знам какво може да се получи. 2 минути. Така да градиме. Това го щупиме. Така, тук уния линии. Жалята много пречат. Не. Това нещо се подъцава. Така, и хлесно плаче. Да кажем. Така, 4. Ну, 4 секунди. Добре, и гришката поне ще е готово. На 19 секунди.
беше горе-долу идентично. Добре, поне игрището успях да завърша. Какво е това? Какво е това? Я всичките червено, значи... Не трябва това. Ето го моето. Всички така. Това е това? Какви сте взривове тук? Кой докара взривове? Аз не съм това взривове. Не, защо? Това не знам какво трябва да е, но явно е баскетболни мяч. Баскетболна топка, баскетболен кош. И пак взривовете. Кой докарва тия взривове? Всъщност. Хубаво е. Добре, топка е направил. Не, така. Обаче кой докарва тъпите взривове? Започнал е да я прави, но не я е довършил. What? И пак тия взривове. Някой ги докарва се постоянно. Добре, това е коша, топката. Това ще го хареса. Коша не е спажена, като моя. Добре. Не мога да видя вътре. Сложил е зомбите. Това е яко. И добре, защо постоянно идват тия взривове? Няма ги изведнъж. Гърми. Ще го знам. Това. Не, това. Не, я да върши. Това е хубаво. Ще го дам така. Така. Това да ти даш. Защо всички го приеме с пажи? Не. Не. Топката първо не е такава. Права. Предавам се. Явно някой не е знал какво е. Победител! Аз съм на 9-то място. Защото не трябваше баскетболното игрище, а баскетболна топка. Добре хора, това мисля да е за края на клипа. Ако ви е харесвало, не забравяйте да се абонирате и